Благодарение на серия от подробни видеоревюта, които DigitalBG му посвети. Вече познавате много добре Xiaomi Mi 11 Ultra. Тествайки го обаче, оставихме за финала на обзора ни нещо, в което Mi 11 Ultra е много добър. И това е правенето на снимки. Защото това не е просто флагман смартфон. Xiaomi имат и други топ модели в този клас. Mi 11 Ultra обаче е нещо повече от флагман. Това е камерафон. Смартфон, който е предназначен преди всичко за любителите на качествената фотография. Тези, които не просто качват някакво съдържание в социалните мрежи, а буквално творят с камерата си и създават кадри, които са достойни за изложба. Първото нещо, което ни подсказва, че Xiaomi Mi 11 Ultra е камерафон, е огромният блок с камери върху гърба му. Ако се върнем ретроспективно 9 години назад във времето, ще си спомним един от първите камерафони – Nokia 808 PureView, при който имахме подобно разположение на блока с камерите. Едва ли тогава някой е предполагал, че днес камерите при смартфоните ще се развият до такава степен, че почти напълно ще заместят не само джобните фотоапарати, но дори и снимането с огледално-рефлексни фотоапарати. Всъщност, ако се замислите, никой напоследък вече не говори, а и не рекламира така наречените фотоапарати тип сапунерки. Просто вече някои смартфони снимат с толкова добро качество, че няма никаква нужда да носите в джоба си отделно устройство, с което да снимате. Xiaomi Mi 11 Ultra е нагледното доказателство за това твърдение. И в това ще се убедите и сами в следващите минути. Основната камера на Mi 11 Ultra е 50 мегапиксела и има размер, който е почти реципрочен на този при сензорите на безогледалните фотоапарати – 1,12 инча. Ето и първото нещо, което прави този смартфон камерафон. Като база за сравнение, основният сензор на Apple iPhone 12 Pro е с размер 1,255 инча, което е почти 5 пъти по-малко от размера на сензора на Xiaomi. Ще отбележим също така, че фокусното разстояние на камерата тук е 24 мм, което е значително повече в сравнение с много други смартфони, които имаме днес на пазара. Единственото нещо, което можеше да е една идея по-добро, е светлосилата, която тук е F2.0. Но в реалните ни тестове при снимки с слаба осветеност не забелязваме Ultra да има някакви проблеми. Върху гърба си Mi 11 Ultra има две камери с един и същи половин инчов Sony IMX586 сензор, който обаче благодарение на различните оптики изпълнява различни функции. Единият прави ултраширокоъгълни снимки, като разбирайте, че тук те са рекордно широкоъгълни, защото обхваща цели 128 градуса зрителна площ. Друго нещо, което ни прави впечатление тук, е наличието на автофокус. Какъв е много рядко срещан при ултраширокоъгълните камери. Като ще споделим с вас и един фотографски съвет. Когато снимате с ултраширокоъгълната камера, старайте се обектът, който е цел на кадъра ви, да стои централно в него. Ако това е човек и го позиционирате в някой от ъглите на композицията, то той ще бъде с неестествена пропорция. Xiaomi дават специална софтуерна настройка, която ще подобри такъв кадър. Но със сигурност ще бъде по-добре, ако ни послушате с правилното позициониране в кадъра. Със сигурност един от ключовите моменти при камерите на Mi 11 Ultra е наличието на перископичен телефото сензор, който позволява да приближите обекта в кадър от много далечно разстояние. Тук този сензор е 48 мегапиксела, 120 мм, с размер 1,2 инча. Този сензор позволява 5 по-оптично приближаване, което означава, че до 5-кратно приближаване няма да се наблюдава намаляване на качеството на реализираната снимка. Ако кратката версия на фотографското видеоревю, в която ви запознаваме с камерите на Xiaomi Mi 11 Ultra ви е била интересна и искате да разберете повече за тях, както и различни тестови снимки и видео, можете да изгледате и нашето детайлно видеоревю. Директен линк към него ще намерите в описанието.